най-добрия в цяла България. За Георги Транс от Тополовград. Георги Патрона! О, Васил генерали састе Роменго! О, генерали! О, Георги Транс! Валигар мина! Пак му върви! Хей! Прав Тумен, Ромален и Симан Бари фамилия. Яша бе, патроне, Георги е човекът за милиони. Опа, опа! От Тополовград тръгва мощната машина. Георги на волана няма равна кубатура. Пътищата знае, граници не го спират. Всички по Европа него го избират. Вали гармина, на Георги пак му върви. Зелена светлина пред него винаги гори. Германия, Холандия, Белгия, Австрия наред. В Чехия и Франция той кара само напред. Където си поискате, в която и държава, с Георги Транс Ромален сигурно се пътува. Той е вълк единак, генералът на транспорта. Пред Георги Патрона се отваря всяка порта. О, така, така! Слушай какво казва певецът. Всяка майка такъв човек, като Георги Транс не ражда. Яша бе, патроне, човек за милиони. Само за Георги Костов! Сам се е издигнал, всичко сам е изградил. С голямото си сърце и чест се е доказал. Всяка майка, чуйте, Георги Транс не ражда. Неговото име в цяла Европа е държава. Той е човекът за милиони. Бизнесът му е велик. На пътя и в живота истински вълк единак. Германия, Холандия, Белгия, Австрия наред. В Чехия и Франция той кара само напред. Където си поискате, в която и държава, с Георги Транс Ромален сигурно се пътува. Георги от Тополовград. Яша бе, патроне, Георги Патрона, човек за милиони. Такъв вълк